Здравейте хора, аз съм Мирка, ще правя клип на Clash of Clans. Вижте как съм се развил, ето. Абонирайте, ще ви кажа за кого да се абонирате. За Калитко БГ, това е Борис. Нападал. Антони се казва. Добре се е развивал. И за него се абонирайте. И за мен. Така, надявам се да ви харесал как съм се развил до сега. Сега ще правя втора част на бази. Този път ще правя нова лар база. Тази за мен е хубава, надявам се и на вас да ви харесва тази лар база. Но я махам. Аз обичам да правя нови бази. Уизър да ви винаги трябва да е в танхала, той е много могъщ. Чакай. Чакай. Не, Уизър да не трябва. Уизър да ще го сложа тук. То също. Сега ще сложа това. Ще сложа тук. Хора. Сега какво да направя? Всичките ви трябва да са вътре, всички неща. Сега ще ги... Не. Ще ги заограда, да. Моите огради не са много подсилени, но нищо. Пак са си силни, така трябва да ви е. Мортара. Отзад. Няма чертауъра. Едното ви канун. Тук да бъде другото ви канун. И тук другото канун. Сега ги заобграждате. Така. Бомбите. Ние скоро ще почнем лара. Като съберем 10 човека, не знам кога ще бъде. Но само знам, че ще бъде скоро.
Много скоро. Един най-силния коцето ще покани негови приятели. Рафито и може би един Потато. Има един Ивак БГ. Така се пише. Тук ще сложа и този спринтал. Тук отзад ще сложа бомбите. Така. Другия спринтал. Играта тук ми се е пъгнала. Аз сложа. Така. И де го сложи, то няма трябва сега. Сега ще сложа кланкастъла. Ето тук. Не тъй. Да. Арчер Тавъра. Сега ще обграда. Защото точно така. Сега ще се показвам те. Може да си ги апгрейдвате. Те не бъдат там. Там ще ми бъде лабораторията. Така, тук не съм го заградил много нищо. Сега това ще има тук. Да. Тук ще сложа бараката. Тук другата. Тук другата. Сега слагам това за армията. Да. Отзад ще сложа колекторите за елексир. Да. Надявам се после да ви, като свърш крипа, да ви е харесала къщата, базата. Така. Тук ще сложа елексир. База, дето елексирът стои вътре. И тук бълбовете. Те не ви трябват за нищо. И така, ето слагам я. Надявам се да е хора, надявам се да ви харесала базата. Всичко си ми е на мястото. Много добра база. И така.
Нека да ви покажа някой. О, сега ще нападам. Вижте ме. Ето е слабия. А споро ще. Са мега могъщи. Както и уизардите. Да чакам. То си все нещата така. По-бавно да го убиват. Ще стане по-бързо. Те я убиват и... Бобай. Те и всичко приключва. Ауте. То готово. Те гигантите са твърде бавни. Чао. Той вече няма какво да го убивам. Няма какво. И какво ще ми даде? Една звезда. И хора, победи го. Да взема коректно. Така хора, надявам се да ви е харесал клипът. Абонирайте се, харесвайте, коментирайте. И чао от мен!